Мото фрезата модел ZS 500B2 е с маслен редуктор, двускоростна, с преден и заден ход. Работната ширина е от 80 до 120 см. Двигателът е бензинов, 4 тактов, с мощност 6,5 конски сили, снабден с маслена защита. Броят на работните органи е 24, при работна ширина 80 см. Предлагаме я на пазара в комплект с две допълнителни колела. Работните органи се заменят с колелата много лесно и по този начин фрезата може да тегли ремарке. FY ST75 е едноскоростна фреза с работна ширина от 60 до 80 см. Фрезата е лесна за поддръжка. Двигателят е бензинов 4 тактов с мощност 5,5 или 6,5 конски сили с маслена защита или дизелов с мощност 5 конски сили. Въздушният филтър може да бъде донапренен или маслен по желание на клиента. И двата модела филтри са лесни за почистване. Броя на работните органи е 24, при работна ширина 80 см. CLD-TO2 е с работна ширина 50 см. Редукторът е маслен с предна и задна скорост. Фрезата е самоходна с две задвижващи колела, което я прави много лесна и удобна за работа. По-високите обороти на работните органи помагат за по-доброто раздробяване на почвата. Голямата маневреност на фрезата е предимство при работа в по-тесни пространства, като парници и оранжерии. Броят на работните органи е 12, при работна ширина 50 см.